Модата на 20 век. История, разказана чрез стил. От Елисавета Иванова. Миналото столетие няма аналог. 2 световни войни, технологичен напредък, производствен бум, еманципация на жените, младежки бунт, музика, спорт, поглед към бъдещето, поглед към миналото, а дамската мода е огледало на всичко това. От 1900 до 1909 година. Бел епок са хубавите времена преди Първата световна война, изпълнени с благоденствие, напредък, разкош. Световното изложение в Париж през 1900 година показва постигнатите от Втората индустриална революция технологични иновации. Светът за първи път вижда ескалатор, тролейбус, дизелов двигател, електрическа кола, озвучен филм, пластмаса, които скоро ще бъдат част от ежедневието на 20 век. Новото време приближава с бързи стъпки и неслучайно преобладаващият стил, развиващ се паралелно в Европа и САЩ, се нарича Ар Nouveau, от френски Арт Nouveau – ново изкуство. Характерно е, че не дели изкуствата, а ги обединява в тотална творба, от която и модата е част. От началото на века до Първата световна война тя остава в духа на новата жена. Феномен, дефиниран от настъпилите през втората половина на 19 век промени в социалната роля на жените. Колоритно изобразен от американския илюстратор Чарлз Дейна Гибсън, стилът е наречен момичето на Гибсън. Тенденцията към опростяване и освобождаване ще започне по-късно. По онова време силуетът е още строг, но пишно украсен. Излъчва достолепие, почтеност, зрялост. Напредъкът на медицината повлиява и на стандартите за красота. На мода са естествените форми, което ясно се вижда в структурата на курсета. Така нареченият здравословен курсет е значително по-щадящ от предхождащите го варианти, причинили деформации по телата на безброй жени. Натискът върху коремната област е избегнат, като бюстът е тласнат напред, а ханшът назад, придавайки S-образна извивка, въплъщение на фриволната вълнообразна линия, типична за Ар Nouveau. Стремежът е към тънка талия и пишна гръд с стойка, наподобяваща тази на гълъб, но не на цената на здравето. Курсетът се изработва от мек памучен плат с копчета отпред, а не с връзки на гърба. И без банелите от китова кост или дърво. Прилягащата върху курсета горна част на роклята е свободна, с натрупване на плат за още повече обем в областта на гръдния кош. Ръкавите са буфан или лежерно падащи нагънки. Полата е разкроена права отпред и надиплена отзад, завършваща с шлейф под влиянието на новаторския модел на булчинска рокля, който дизайнерът Чарлз Фредерик Уърт създава. През 1866 година, за сватбата на принцесата на Уелс Александрия, заменяйки кринолина с плисета за обем само в задната част на дрехата. Понеже бел епок е в разгара си, тъканите са луксозни, сатинирана куприна или шифон, в светли и меки тонове с украса от дантела, паети и камъни. Тоалетите за ежедневието не отстъпват по изисканост на официалните. Силуетът следва същата грациозна линия, но разлики има в кройката на курсажа. Докато дневната рокля е с висока затворена яка, вечерната е с дълбоко деколте и къси ръкави, които обаче се компенсират от дългите ръкавици. Шапката е повече от аксесуар, тя демонстрира статут, затова колкото по-пишна е, толкова по-добре. Върху прическа тип помпадур се крепи натруфена маса от цветя, панделки, пера, а понякога и цели препарирани птици, обградена от широка периферия и тюл за въздушен ефект. През първото десетилетие на 20 век спортът все повече навлиза в ежедневието и се нуждае от подходящо облекло за плуване, за тенис и така нататък. А заради велосипеда, вече обичайно превозно средство в градовете, кройката и декорацията на ежедневното облекло се опростяват. С набиращия сила феминизъм и затвърждаването на позицията на жената, която вече не стои като красиво украшение до мъжа, а е все по-активна, дамският тоалет заимства от практичността на мъжкия костюм. Започват да се носят различни дрехи според повода. Полата и блузата се разделят в самостоятелни части и така са по-функционални. За работещата жена предпочитан е костюмът тайор с сако, подобно на мъжкото, и опростена пола. От 1910 до 1919 година. Със смъртта на крал Едуард VII на 6 май 1910 година настава обрат и в модата, макар тя все още да се движи в направлението на Ар Nouveau. S-образният силует е заменен с доста опростения тип
колона, който натежава в горната си част с огромна шапка и стесняваща се по формата на краката пола. Талията се качва нагоре. Курсетът и множеството долни фусти отпадат, появява се сутиенът. Заслуга за тези революционни промени има модният визионер Пол Пуаре, чието влияние е толкова голямо, че периодът 1908-1914 година е наречен епохата на Пуаре. Той въвежда ориентализма в дамския костюм, вдъхновен от други изкуства. По това време дрехата вече е произведение на изкуството, по примера на Чарлз Фредерик Уърт, първия дизайнер на висша мода, възприеман като творец, а не просто като занаятчия. Та Пуаре въвежда ориентализма в дамския костюм, вдъхновен от други изкуства, например балета, Шехерезада, изпълнен от руския балет на парижка сцена през 1910 година. Пуаре пренася екзотиката и колорита на сценичните костюми в цивилното облекло. Прави смели цветови комбинации, експериментира с драпирането на широки дрехи, наподобяващи кимоно. Патенти на Пуаре са така наречените спъваща пола, толкова тясна в долния си край, че трудно се ходи с нея. Туниката тип, абажур, шалварите, известни като панталон тип, харем, за най-свободомислещите дами на епохата. Важен елемент от ориенталския стил е тюрбанът. Късата подстрижка е прибрана под плътно прилягащ вързоп плат с акцент от полускъпоценен камък и пера, излизащи от него в средата на челото. Театралният привкус в тези костюми не е случайен. Пуаре изначално се вдъхновява именно от театъра и го превръща в своя търговска стратегия. Той дава пищни приеми в парижкото си имение. Най-известният сред тях е 1002 нощи, по време на който всеки от гостите е облечен тематично. Импровизираните му паради на суетата обаче не засенчват сценичните изкуства, които широко усвояват стила. Осъзнал какво влияние имат популярните лица от шоу-бизнеса върху масовия вкус, Пуаре облича американската танцорка Айседора Дънкън и други знаменитости, за да рекламират колекцията му. Нямото кино използва тюрбана като изразно средство, защото разкрива лицето на актрисата. От тук ясно се вижда естетиката, която ще оформи облика на следващото десетилетие, но не преди Първата световна война да постави модата на пауза. От 1920 до 1929 година. Наричат третото десетилетие ревящите 20, златните 20, а във Франция са Анес Фол или лудите години. Това легендарно време в западната история се характеризира с ексцес във всяко отношение. Икономически подем след края на войната, отприщване на нравите до истеричност, всеобщо оживление с оптимистична нагласа към живота. В САЩ е въведен сухият режим от 1920 до 1933 година, а с него разцъфтява и контрабандата на алкохол. Гангстерите са новите силни на деня и отварят един след друг така наречените speak-easy барове, където хем пласират нелегалната си стока, хем се забавляват. Мъже и жени наравно пият, пушат и танцуват под звуците на джаз оркестри. Младите момичета, наречени флепари, са феномен на епохата, цяла субкултура. Укрилени от настъпилите промени в полза на жените, като правото на глас, те наваксват и за предходните поколения в стремежа си да загърбят старите задръжки. Позволяват си фриволно поведение, благодарение на контрацептивите и финансовата свобода, тъй като през войната жените са се превърнали в основна работна сила, заемайки местата на мобилизираните мъже. Флапър се нарича и носената от тях рокля, а цялостният стил е гарсон, от френски – момче. Силуетът е прав като на момчешки дрехи, без предишните форми и извивки. С навлизането на спорта и стандартите за женското тяло се променят. Харесват се слабите атлетични тела, върху които широката рокля с ниска талия и дължина до коляното създава усещане за свобода и лекота. И блясъкът не отсъства, но е в семпъл вид. Маниста, пает и бродери покриват вечерните тоалети, като образуват екзотични шарки, докато дневните са едноцветни. Косите се подстригват късо, по-мъжки, например в прическа тип Итън, което позволява шапката тип клош, от френски клош, камбана, направена от филц, да прилегне плътно, покривайки тила и челото. Моделът е създаден от френската дизайнерка Каролин Ребо през 1908 година и бързо става задължителен атрибут за всички, от работничките до изтънчените дами, които искат да се носят според капризите на ар-деко и слагат по някоя брошка, перо или панделка на шапката. Най-влиятелният дизайнер на 20-те е вече жена – Коко Шанел.
С ярка персона и непоклатим бизнес нюх, тя ще диктува модата през голяма част от века, разбира се, не без конкуренция, водена от мотото, че луксът трябва да е удобен, иначе не е никакъв лукс, Шанел създава дрехи за свободната жена. Отваря бутик с серия спортни облекла, пригодени за носене в ежедневието. Тенисът е най-практикуваният спорт тогава с звезди като Сюзан Лангуан, чийто стил на корта и извън него вдъхновява роклите без ръкави с плесирана пола до коляното. В брой от 1928 година на британското модно списание Tatler пише: спортното облекло е толкова разпространено, че спокойно може да се носи на обяд в изискан ресторант. Всъщност го сменят едва за коктейла. През 1926 година Шанел представя своя легендарен модел – малка черна рокля, и изцяло променя правилата на модата. С базовия си дизайн роклята лесно се променя от дневна на вечерна и обратно чрез подбора на аксесуари и бижута. Шанел въвежда имитационната бижутерия като начин жените без голям бюджет да имат бляскава визия. За първи път черното се разглежда като универсален, а не строго официален цвят. Сензация става парфюмът Шанел номер 5 с богато нюансиран аромат от няколко съставки, по думите на създателката му, ухаещ на жена. Индустриализацията стопява класовото разделение. Сформира се градското общество и средната класа като преобладаваща прослойка. Отваря се пазар за много по-широк набор от стоки. Същевременно нововъведения като поточната линия ускоряват производствения процес и културата на масовото потребление залива века. Идва така наречената демократизация на модата, означаваща, че с малко средства може да се постигне елегантност, но за сметка на качеството, което пък се компенсира с лесната заменяемост на дрехите. Това е началото на бързата мода, на конфекцията или прет-а-портер, в контраст с измислената от Чарлз Фредерик Уърт висша мода – Haute Couture, където колекцията се представя на дефиле от манекенки. Моделите от втория тип са по една бройка с почти изцяло ръчна изработка и се възприемат като авторски произведения. Универсалните магазини започват да предлагат прет-а-порте серии на големите дизайнери и така елитарната мода става масова. От 1930 до 1939 година. През 30-те настъпва моден неокласицизъм. След момчешката визия на 20-те се завръща женствеността. Прическата остава къса и вълнообразна, раменете се разширяват с подплънки, талията се качва на мястото си. Ако през 20-те сексапилният елемент са краката, то сега е голият гръб. Роклята отново е дълга до земята с леко разкрояване в края, но е жива и динамична като на гръцка богиня, без викторианската скованост на силуета. Запазва се семплостта на стила – гарсон, но я няма типичната за него развлеченост, акцент е формата. Сатенената права рокля, в която фигурата изглежда издължена и стройна, приляга плътно по извивките на тялото, което отдолу не е стегнато от курсет. Такава кройка е възможна благодарение на откритата от френската дизайнерка Мадлен Вионе техника за диагонално срязване на плътта, разкриваща повече възможности за моделиране от дотогавашното срязване само по вертикала и хоризонтала. Впоследствие всички големи ателиета – Шанел, Скиапарели, Ланвен, Менбуше – усвояват метода. Ревящите 20 са в миналото. Голямата депресия от 1929 до 1939 година затяга колана на обществото и създава култура на отчаянието. А филмите се оказват по-ефтино и по-увлекателно бягство от действителността от вече легалния алкохол. Изгрява образът на жената вамп, наложен от Холивуд, който тогава е в своята златна ера. След първия озвучен пълнометражен филм, тематичния за епохата «Джаз-певецът» от 1927 година, влиянието на киното върху масовата култура, включително върху модните тенденции, става огромно. Спори се дали дизайнерите налагат стила, или Холивуд, в частност авторът на костюмите в продукциите на Метро Голдуин Майер, Гилбърт Ейдриан. Новите икони са кинозвездите Грета Гарбо, Марлене Дитрих, Катрин Хепбърн, Бети Дейвис и всички ги копират. Този процес в следващите десетилетия ще се движи пропорционално на засилващата се роля на мас-медиите. Модната фотография прави своя гръмък дебют. Първата фотографирана, а не илюстрирана корица на списание Vogue, дело на Едуард Щайхен, е за броя от юли 1932 година. От хартията с еднаква сила оживяват и дрехата и жената.
С развитието на козметичната индустрия гримът става изразно средство на женствеността. Очите гледат нахално и дръско, подчертани с черен туш, устните са неприлично начервени. Жената вамп знае какво иска и не пести чара си, за да го получи, особено във време на криза, когато всички методи са позволени. Макар 30-те да са завръщане към класиката, не им липсва своеобразие и новаторство. Водещото художествено направление, сюрреализмът, не подминава и модата. Дизайнерката Елза Скиапарели твори тоалети с типичната за тогава линия на широки рамене и тясна талия, но почеркът и, всъщност този на други творци, се чете в декорацията. Салвадор Дали рисува ръчно десените на нейните фантазни рокли, сълзи и омар, които биха си останали твърде екстравагантни за масовия вкус, ако не ги бе носила Уолис Симпсън, известна най-вече с това, че става причина за абдикацията на британския крал Едуард VIII. От 1940 до 1949 година. През 1939 година избухва Втората световна война. От 40 до 1944 година Париж е под нацистка окупация и губи статута си на модна столица. За периода на войната и малко след края и цивилните дрехи заимстват от военната униформа. Правителството на Великобритания налага монопол върху производството и потреблението на облекло с цел пестене на материали и работна ръка. Така нареченото утилитарно облекло е задължително за всички без значение от социалния им ранг. За да не бъдат дрехите напълно усъкатени естетически от наложения прагматизъм, са наети някои от изтъкнатите кутюристи на Обединеното кралство, като Харди Еймис, Норман Хартнел и Едуард Молиньо. Женският вълнен костюм се купува с купони и е универсален за всичко. Vogue го нарича униформата на 1942, допълвайки, че е костюм, с който да работиш, да служиш, да живееш през дългите часове на забързаното ежедневие. За да няма никакъв излишък на материал, се шие по тесни кройки, раменете са подчертани, но не и оголемени, талията е прибрана. От мъжкия костюм се различава само популата с дължина до коляното. Единствената украса са коланът и джобовете на сакото. С оттеглянето на Париж от модната сцена на нея се качва Ню Йорк. В САЩ производството на облекло не е толкова ограничено, благодарение на местната текстилна продукция. Това плюс липсата на внесена от Париж мода кара американските дизайнери да установят собствен стил, който ще разцъфти народна почва. Типичната за тамошното общество практичност се вижда и по възхода на конфекцията. Две имена се открояват със своята семпла, спортно-ежедневна линия, Норман Норел и Клеер Маккардъл. Последната създава така наречената американска визия, American Look, с удобната басмена рокля, която направо се нахлузва, но седи не по-малко елегантно от помпозната парижанска мода. Маккардъл съперничи на Кристиан Диор, който със своята дебютна колекция, новата визия, The New Look, от 1947 година прави цялостна реформация на облеклото. Войната свършва през 1945 година, но светът не се връща веднага към нормалния си ритъм. Остават валидни военните мерки, включително и за дрехите. Името The New Look е дадено от главната редакторка на списание Harper's Bazaar Кармел Сноу, колекцията оригинално се казва Короле, от френски бот Венче. Наименованието дословно описва новата визия с пола като пишно цвете. Една символична пролет след зимата на войната, колекцията е представена на 12 февруари, ново разцъфване, нов живот, голямото завръщане на френската висша мода. Само че визията не е нова. Изчистеният силует на пристегнатото в талията сако и полата и двете без украса или допълнителни елементи не е нищо повече от разкрасена версия на утилитарно облекло, смекчаване на квадратните му рамене и прави контури, носталгия по извитата линия на Ар Нуво, това показва и самото име на силуета, число 8, и наследената от викторианците едуардианска трапецовидност. Но полата предизвиква международен скандал. Допълнителна украса няма, но усещането за романтика, женственост и разкош се създава от набрания, стигащ до над 13 метра плат. Някои жени приветстват стила като начин да загърбят материалните и морални ограничения от войната. Но много други смятат подобно разточителство за кощунство, буквално и метафорично. Феминистките казват, че този толкова класически женски силует ги връща назад към патриархалния строй, че губят позициите, за които са се борили. Госпожа Уилям Джей Удвард от Тексас основава движение против полите на Диор.
клуб малко над коляното. В отговор, Ню Йорк Таймс показва колко несъстоятелни са претенциите на клуба, като пише саркастично: Диор е мъжът, който, щом докосне хартията с върха на молива си, кара 40 милиона поли да станат отново дълги. И това е вярно. The New Look е повратна точка в модата, една от най-емблематичните визии на века, която се превръща в стандарт и ще доминира през следващото десетилетие. От 1950 до 1959 година. Стилът на 50-те всъщност се отнася към периода от 47 до 57 година. Неочакваната смърт на Кристиан Диор през 57 година слага край на епохата Диор. Заглавен дизайнер на модната къща е нает Ив Сен Лоран, който поема в нова посока със своята колекция от 1960 година, вдъхновена от бит движението. Тя е в такъв идеен разрез с концепциите на Диор, че му коства уволнение. До тогава обаче The New Look остава водещата линия. За Диор облеклото наподобява архитектура и той го конструира с инженерна мисъл. Прибягва към изпитани техники от миналото, като подплънки за подчертаване на ханша или кринолин, припомняйки ни римската максима, че всичко ново е добре забравено старо. Останалите дизайнери – Баленсиага, Живанши, Мен Буше, Жан Пакен, Пиер Баумен, Жак Фат, Харди Еймис не му отстъпват, всеки с различни вариации на тънката талия и широката пола. Женствеността е на пиедестал, а пределите й се простират до екстравагантност. 50-те са златната епоха на висшата мода. Екстравагантни дрехи с екстравагантни цени за екстравагантни личности. Парижката мода, намираща се в същински ренесанс след военния аскетизъм, става обект на авторско право, но плагиатите действат ловко и скоро се отваря черен пазар за тоалети ментета. Американските универсални магазини изпращат свои агенти в Париж, които набързо скицират каквото видят и после го изкопират за ефтина конфекция. Към средата на десетилетието осмицата се стеснява и изправя. Диор въвежда нови силуети H, Y и A образен. Ако можем да го изобразим с геометрия, 50-те започват с два огледални триъгълника, докосващи върховете си, и завършват с трапец. През 1954 година Шанел се завръща в модния бизнес след оттеглянето си. Нейното леко и свободно облекло е в противовес с The New Look и тя влиза в задочен спор с Диор, казвайки, че той не облича жените, а ги тапицира. Жената трябва да изглежда безупречно по всяко време. Прическата е дело на куафьор, гримът е без един погрешен щрих, шапката, ръкавиците и чантата са в тон, дрехите излъчват прелест, обувките са на висок ток. В отговор Шанел пуска своя емблематичен костюм от туит, по хашобразния силует. Сакото без яка или ревер се закопчава догоре, полата е права. Базовата, почти правоъгълна кройка създава удобство, но не лишава от женственост. Украсата са джобовете на сакото и копчетата, изработени като бижута. Дизайнът ще се превърне в нарицателно за марката, Шанел, и ще бъде копиран и интерпретиран безброй пъти. От 1960 до 1969 година. През 60-те все повече се търси младежката визия, спортното неформално облекло. Идеалът на зрялата жена е заменен от този на новата тийнейджърка, започва култът към младостта. Все пак изисканата дамска визия от 50-те намира въплъщение в Жаклин Кенеди, първата дама на САЩ, с семпли, но кокетни костюми в пастелни тонове ала Шанел, гарнирани с перли, ръкавици и нейната запазена марка – шапките. Силуетът е вече усвоен от Балмен, Баленсиага, Живанши и се е наложил като тенденция, а самата Жаклин е световна модна икона. Бързо проличава обаче, че 60-те се движат в друга посока. Наричат ги люшкащите се, Swinging Sixties, младежко културно движение в Обединеното кралство, обхващащо изкуство, музика, мода и хедонистична нагласа към живота, чийто епицентър е люшкащият се Лондон. Оттам Великобритания изнася към Америка и света Beatles, Rolling Stones, Who, субкултурата Mods, топ модела Twiggy, мини-жупа на Мери Клонт. Викът на младите е следствие на предходните събития. След военните години на изобилие раждат бейби-бум поколението, което вече поотраснало и необезпокоявано от по-сериозни проблеми, налага своята идентичност. Появилият се през 1964 година мини-жуп на Клонт е всичко, от което бунтарският дух се нуждае. За първи път в историята дължината на полата е над коляното и ще продължава да се качва до там, че измислят чорапогашника на место чорапи до бедрото.
Мини-жупът е униформата на младите момичета. Униформа, която те подменят често, защото дрехата вече не е монумент, а консуматив, ефтина и лесно заменима. С други думи, бърза мода. Събирателен образ на тези момичета е туиги. Детското и лице и клющавата и фигура са рязък завой от пишните форми на Мерилин Монро или фаталното излъчване на жената вамп и ще зададат стандарта, който доскоро ни гледаше от всяка корица. През 1957 година руснаците изстрелват Спутник 1, първия изкуствен сателит в орбита около Земята. Започва ожесточената надпревара между Съветският съюз и САЩ за щурмуване на космоса, така наречената космическа ера. През 1961 година Юрий Гагарин става първият човек излетял в космоса, а 8 години по-късно Нил Армстронг първи стъпва на Луната, докато целият свят гледа от малкия екран как забучва американското знаме в лунната твърд. Тези събития проехтяват и в земната мода. През 50-те вече е започнала третата индустриална революция. Новите технологии не подминават и текстилната индустрия. Появяват се синтетични материи, чието имена звучат като термини от научната фантастика – акрил, полиестер, латекс. Те идеално пасват на конфекцията в контекста на прогресивно забързващото се ежедневие. Не изискват гладене и лесно се перат, като не задържат петна. Намират приложение и в футуристичните дизайни на Пиер Карден, Пако Рабан, Андре Куреш. Емблематична е колекцията Космическа ера на Куреш от 60 и четвърта година, включваща А-образни къси, рокли с геометрични шарки в ярки цветове, астронавтски шапки, предпазни очила и елементи от сребрист винил. Прическите на 60-те са сензационни с обемите си. Кошерът, който по-късно Ейми Уайнхаус ще възроди, представлява сресана назад коса, повдигната до невъобразими висини и фиксирана с лак. Характерни са и подстрижките тип паница, дело на коафьора Видал, Сасун. Свободно разпуснатите дълги коси идват в края на десетилетието с хипи субкултурата. Фетишът към науката и техниката се заменя с завръщане към земята и фолклора. Минималистичните дизайни са изместени от изобилни детайли с препратки към традициите на различни народи. Дължината на полите рязко се увеличава и те вече стигат до пода. Материи като кадифе и велур създават мекота. Широко се използват туники, афгански палта и множество аксесуари и завъртулки. Хипи стилът е един от най-устойчивите и разпознаваеми за 20 век. Той и Моц, чийто главен дуоен е Мери Клонт, са първата ясно изразена улична мода, разбиваща хегемонията на висшата мода. Кутюристите вече се вдъхновяват от уличния стил, а не обратното. Всеки луксозен бранд предлага и конфекция. Бутикът, като нова форма на търговски обект, изместил универсалните магазини и салоните за висша мода, позволява личен контакт с клиента и по-персонализиран избор на дрехите. От 1970 до 1979 година. 70-те са известни като полиестерното десетилетие, защото ефтините изкуствени материи са навсякъде. В началото на десетилетието висшата мода е осеяна с маниста, кръпки, плетки, бродери и други ръчно изработени елементи по примера на хипитата, но те са от задължителния полиестер. Жената е напълно освободена, което се отразява и на гардероба й. Носи панталон по всеки повод, най-често Чарлстон, или направо мъжки костюм като Льо Смокинг на Ив Сен Лоран от 66 година. След сексуалната революция през 60-те показва колкото пожелае гола плът. Макар и дръска, модата се стреми към лекота. Шалове, пелерини, пончо, всичко, което седи свободно и се нахлузва лесно. Нов романтичен стил, носещ хипи оттенък, хвърля поглед към провинциалното момиче. Прерината рокля с ситен флорален десен е чувствена и лежерна, мечтателно носталгична. 70-те правят и препратки към 40-те, но реакциите са смесени. Колекцията Освобождение на Ив Сен Лоран, който след раздялата с Dior отваря собствен бранд, си навлича критика, понеже имитира вида на проститутките от войната. Но 70-те не са само носталгия. Музиката започва да диктува модата. Джон Траволта танцува в Треска в събота вечер, 77 година. Същата година отваря врати легендарният клуб Студио 54 в Ню Йорк. Диското завладява света. Жените се вихрят на дансинга в клинове от ликра и потрепващи жарсени блузи. Дънките, направени от деним, стъпват с гръм и трясък на модния подиум.
Levi's, Lee и Wrangler са първите марки дънки от масов тип. Преди Calvin Klein, Ralph Lauren, Оскар де ла Рента да им лепнат етикет с знаменитите си имена. Умел маркетингов трик на Studio 54 е да допусне дънките в дрескода си с призива "Сега всеки може да влезе в Studio 54" от 1980 до 1989 година. През 80-те жените превземат мъжкия свят. Финансово независими, с сериозни професии, те заявяват надмощието си чрез облеклото. Костюмите им са същински доспехи. Раменете са широки, гръдният кош е издут, прическата е обемна. Кристиан Лакроа, Джани Версаче, Жан Пол Готие, Джан Франко Фере, Карл Лагерфелд за Шанел имат свои интерпретации на властния костюм, но визията не е андрогинна, тя е женствена до невъобразимост. Стилът е особено актуален в контекста на офис културата. Ралф Лорен популяризира друго формално облекло. Колежанската униформа излиза от кампуса и тръгва по улицата с карирани плисирани поли, пуловер с шпиц деколте, под него риза с вратовръзка или без, а отгоре сако. Стилът е наречен препи, от английски препаратори, подготвителен, отнасящо се за елитните подготвителни училища преди колежа. Видеокасетата на Джейн Фонда от 1982 година с упражнения по аеробика, които жените да правят вкъщи за перфектна фигура, ги овластява в още една област. Те вече имат контрол над телата си. Манията на 80-те по фитнеса отваря нова страница в модата. Връзката тяло-дреха е обърната. Курсетът и стягащото бельо са дрехи, които оформят тялото, а сега с еластичната, плътно прилягаща ликра тялото, оформя дрехата. Типична визия е боди, носено над дълъг клин с калци и маратонки. Популярната песен "Video Killed the Radio Star", видеото "Уби радиозвездата", е нарицателна за влиянието на MTV върху промяната в начина, по който възприемаме музиката. Тя вече не се слуша, а се гледа, изпълнителите са модели за подражание, тин културата е в разцвета си. От 1990 до 1999 година. В края на столетието модата е унисекс, ежедневна и неформална. Дънки, тениски, суичърти, дрехите са семпли, но силно брандирани, като празно платно, запълнено от лога на марките. Calvin Klein изписва името си на ластика на бельото, други се съкращават до лесно запомнящи се инициали D и G, Dolce и Gabbana, DK, NA, Donna Karan. Няма и помен от грандамите. С по-зряла визия е единствено принцеса Даяна, всички останали са лолити. Бритни Спирс с видеото Baby One More Time, в което играе секси ученичка, извежда препи на друго ниво. MTV показва и лошите момичета на хип-хопа и R&B. TLC, Destiny's Child, Алия. Стилът им имитира този на мъжете в жанра. Торбести панталони, разголени бюстиета, едри бляскави бижута, граничещи с кич. Видеото на TLC No Scrubs с футуристичната си постановка загатва идването на дигиталната ера. Други образци от популярната култура, филмите "Петият елемент" с Мила Йовович в костюм от Жан Пол Готие, 97 и "Матрицата", 99 година, потвърждават вълнението от новото хилядолетие. Потракващите клавиатури и бибиткащите мобилни телефони обещават светло технологично бъдеще. Киберстилът се нрави на висшата мода. Тиери Мюглер изкарва на подиума фантастични, роботоподобни същества, манекенките на Хюсейн Чалаян в белите си сукмани са като работнички от секретна научна лаборатория. Посланието е: бъдещето е сега. Износени дънки, разкопчана раздърпана риза върху тениска, кецове, рошава коса. Описанието много прилича на Кърт Кобейн и именно за него се отнася. Сиатъл дава на света нов звук с бандите Nirvana, Soundgarden, Pearl Jam и нова бунтарска мода. Грънч, която по-лесно става масова, отколкото пънкът на 70-те, чието гребени на главата, вериги, капси, шипове, кожени якета с нашивки, кубинки си остават за членовете на субкултурата и шокират всеки извън нея, но Вивиан Уестуд не пропуска да ги качи на сцената. Когато голямата четворка Линда Еванджелиста, Синди Крофърд, Наоми Кембъл и Кристи Търлингтън излизат хванати под ръка на ревюто на Версаче през 1991 година, се говори, че те самите са по-известни от дрехите, които носят. Времето на безличните манекенки е минало. 90-те са ерата на супермоделите. Млади, кльощави, кокалести,
Те са знаменитости и образец на перфектната жена. Самият идеал. Към средата на десетилетието се появяват невръстните момиченца, които, за разлика от своите, каки, не приличат на мадами, а на бледи сирачета. За тях Карл Лагерфелд казва: те са много млади, много детински, излъчват уязвимост, нуждаят се от закрила. Точно такава е Кейт Мос. С изпито лице и премрежен поглед, тя има вид на дрогирана, наричат я хероиновата мацка. Снимат я на западнали локации с грънж дрехи. Тя е връзката между нишовото и масовото, между улицата и подиума, телевизията, списанията, рекламите, и с нея слагаме точката на този толкова луд и шарен век.